Мисля, че можем да започнем вече. Здравейте отново на всички. Аз се казвам Белослава Пламенова и ще помагам с техническата поддръжка по време на презентацията. Ако имате някакви въпроси, можете да ги пишете в чата и в края на презентацията ще се радваме да отговорим на тях. Сега мога да ви представя колегата ми Яна Йовчева, която ще ви разкаже за образованието на английски язик в Япония. Тя е нашия експерт за Япония, за образованието там, така че направо и давам думата, за да започне с презентацията. Благодаря, Бела. Здравейте и от мен и добре дошли на първия от серията вебинари, посветени на образованието в Япония. Днес аз ще ви разкажа за програмите на английски в Япония. Ще се концентрираме главно върху бакалавърските програми, но разбира се, съм готова да отговарям на въпроси и за магистърски и докторски такива. Утре продължаваме в 11 часа сутринта с вебинар, в който ще се представи Liberal Arts програмата в Яманаши Гакуин University, изцяло на английски. А в петък, пак от 11, ще бъде представена английската програма по инженерство, мултидисциплинарно инженерство, както и новите програми в Kyoto University for Advanced Sciences. Така че не забравяйте да се включите, ако имате възможност. А сега споделям презентацията и започваме с момент. Така. Надявам се, виждате всички екрана. Защо да уча в Япония? Първо, малко за мен. Преди много години спечелих една стипендия, стипендията на Японското министерство на образованието и заминах да уча там. Останах 7 години, изкарах и бакалавърска, и първата си магистърска там. Учих почти изцяло на английски, което на времето си беше голяма рядкост, докато сега възможности на английски има във все повече университети в Япония. Може би да започна с поделянето на малко личен опит. Учих в университета в Цукуба, който се намира на север от Токио. Програмата беше International Relations, международни отношения, и идеята беше да се привлекат възможно най-много чуждестранни студенти. Компанията беше много шарена, както виждате от снимките. Преживяванията бяха също много интеркултурни и със сигурност обогатяващи. Може би да започнем с това какво знаят хората за Япония. Разбира се, всички от вас са чували за самураи, гейши и високи технологии, но Япония също така е държава с много богата култура и история. Този господин на снимката, Самюел Хантингтън, определя Япония като самостоятелна, отделна цивилизация, отделна от източноазиатските Китай, Корея и така нататък. И наистина в много отношения е така. Япония е уникална в много посоки и японците до голяма степен се гордеят с това. Разбира се, има безкрайно много неща за гледане, ядене и опитване. Имат над 23 сайта на Световното културно наследство, признати от ЮНЕСКО, и безкрайно много туристически атракции. Предполагам, голяма част от вас са чували или чели или гледали неща, свързани с техните традиционни изкуства и култура. Сумо, калиграфия, чайна церемония и така нататък. Фестивали безброй. Но също така последните 30-40 години също Япония допринася и за съвременната съвременната култура с много свои уникални постижения, манга, аниме и така нататък. Япония със сигурност е държава, където бихте се чувствали спокойно и комфортно.
японците са изключително грижовни и гостоприемни и карат всеки един чужденец да се чувства като у дома си и обгрижен от всякъде. Разбира се, японската икономика е една от най-развитите в света. Третата най-голяма икономика в света след Щатите и Китай. Високите технологии са синоним на японската съвременна индустрия. И забавления, разбира се, има от всякакъв вид. Възможностите, които предоставя Япония, са доста разнообразни. Има възможности както за работа, така и за образование. По отношение на труда, на пазара на труда, може да се каже, че освен високите доходи, които можете да очаквате там, всъщност има голямо търсене на определени професии. В Япония има глад от порядъка на глад за инженери от порядъка на 800 хиляди души. Не достигат специалисти в цели отрасли на икономиката и японското правителство си е поставило за цел да привлече чуждестранни експерти да останат да работят в Япония с всевъзможни бонуси от сорта на улеснена процедура за получаване на постоянно жителство, улеснена процедура за получаване на гражданство. Общо взето всичко се прави в посока да бъдат насърчени чужденците да останат, чужденците с съответните необходими умения и знания да останат да работят в Япония. Висшето образование в Япония е както достъпно, така и с много високо качество. Бакалавърските програми без изключения продължават 4 години, магистърските без изключения продължават 2 години, защото имат повече изследователска работа включена в тях и докторските са типично по 3 години. Това, което може би е редно да кажа преди да навляза по-надълбоко в особеностите на образователна система, е, че във връзка с недостига на кадри, японското правителство поръчва преди 15 на 20 години, 2013, значи преди 20 години, 15-20 години, поръчва на най-добрите си университети да започнат да предлагат програми на английски с цел привличане на чуждестранни студенти. Първоначалната бройка университети е 13 най-елитни университета, половината са частни, половината са държавни. Впоследствие в списъка са включени и други университети, на които е зададено да представят все повече възможности за образование изцяло на английски за чуждестранни студенти, като се насърчава притока на чуждестранни студенти и чрез предлагане на стипендии, държавни или частни, пълни или частични. В различните университети има различни варианти. Така. В държавните университети, тъй като те са подопечни на Министерството на образованието, в повечето случаи стипендии се предлагат от въпросното Министерство на образованието, МЕКСТ е съкръщението. Тези пълни стипендии покриват не само таксите за обучение, но и парите за живот. На месец се дават от порядъка на 800-900 евро, които покриват всички нужди. Освен на Министерството на образованието, има и други държавни организации, институции, които също отпускат частични стипендии, като например JASO. Техните стипендии са в размер обикновено на 48 хиляди йени, което не са много пари, но все пак помагат и са обикновено отпускани за по-кратък срок, докато пълните стипендии от страна на Министерството на образованието обикновено продължават с продължителност цялата степен, цялата образователна степен, цялата бакалавърска, цялата магистърска, цялата докторска. В частните университети стипендиите са по-скоро частични, и обикновено се предоставят от самите университети, а не от външна институция, каквото е Министерството на образованието.
Така. Тук се съсредоточаваме върху бакалавърските програми на английски, изцяло на английски. Това е, бих казала, непълен списък от програми, които са достъпни в университетите в Япония. Бизнес и икономика, разбира се, е една от най-застъпените дисциплини. Компютърните науки също се предлагат на няколко места, може би десетина университета предлагат такива програми на английски. Инженерство има също в, може би, десетина университета изцяло на английски. Точни науки се предлагат в някои университети, биотехнологии, аграрни науки, опазване на околната среда, устойчиво развитие. Това са все дисциплини, свързани с употребата на технологии, съвременни технологии и тяхната връзка с природата, опазването на околната среда. Разбира се, има програми по международни отношения, политология, управленски науки, право, социални науки, културология, медии, японистика, за къде без японистиката, психология на 3 места, цели 3, но изцяло в частни университети. Психологията, както и японистиката, както и изкуствата не са приоритетни дисциплини за японското правителство, за разлика от компютърните науки и инженерствата, например. Дентална медицина има само в Хирошима и Liberal Arts програми има също на няколко места. Liberal Arts, това са програми по американски модел, които предоставят възможност да се учат различни науки в рамките на една бакалавърска степен и студента да си направи собствена програма според собствените интереси и нужди. Кандидатстването за програми, които започват септември-октомври, учебна година, която съответства на нашите български европейски стандарти. Сроковете за кандидатстване са от ноември до април. За някои университети това продължава примерно от средата на ноември до началото на декември, за други от края на декември до средата на януари, за трети е по-скоро март-април, но при всички положения продължителността на периода на кандидатстване за дадения университет е между 15 и 45 дни, което значи, че имате всъщност сравнително кратък срок да подадете документи. Резултатите от кандидатстването излизат до 3 месеца след подаване на документи. За разлика от европейските университети, където набора от необходими документи е сравнително ограничен, за японските университети се кандидатства с абсолютно пълен набор, не само академична справка и удостоверение за предстоящо завършване вместо диплома, естествено езиков сертификат, копия на паспорт, снимка, но и мотивационно писмо, CV, ако кандидатствате за магистратура, докторантура, изследователски проект, също ако кандидатствате за магистратура или докторантура, препоръка или 2 или 3. На интервю ви канят задължително, за да ви опознаят, що за човек сте. И нерядко, особено в случаите, когато се кандидатства за програма по точни науки, инженерство, компютърни науки или бизнес, където ще ви трябва математика, се изисква резултат от стандартизиран тест от сорта на SAT, в който се съдържа компонент математика. Разходите на месец, разходите за живот в повечето големи градове като Киото, Осака, Нагоя, Йокохама са от порядъка на 800 до към 1000 евро. За Токио не говорим. Токио е отделна губерния. Там поне 1200-1300 на месец ви трябват. Още повече в Токио има сравнително голям недостиг на общежития, така че в повечето случаи се очаква да си търсите частна квартира. Частните квартири са безумно скъпи и безумно тесни. Но все пак има стипендии, както казах, държавни стипендии в държавните университети, частни стипендии в частните университети, пълни, частични. Това е, особено в частните университети, всеки един от тях си има собствена схема за финансиране на студентите си и съответно не може да се прави обобщения, какви са
какъв е размера на стипендията в общия случай. Няма общ случай. Всеки университет и всяка програма си има собствени правила. Имате право да работите до 28 часа седмично по часова работа. Това, на което японците му казват байто, от немската дума арбайт, за работа, за да си помагате финансово. Най-ниската ставка, почасова ставка, мисля, че беше от порядъка на 6-7 евро на час. Но това е в случай, когато работите в convenience store или разнасяте пици или миете чинии. При положение, че имате английски езиков сертификат, особено ако е на ниво C2, ще имате възможност да преподавате английски, макар и да не сте native speakers. С преподаване на английски, В Япония не съм го забравила. моля. С преподаване на английски аз на времето печелих по 3000 иени на час, което е някъде от порядъка на 30 долара, колко 25 евро. Сега допускам, че са се вдигнали ставките, така че а, при всички положения, ако имате сертификат, който да удостоверява познанието ви на английски, по английски язик, ще можете да си потърсите работа като учител по английски и да печелите малко повече от тези 6-7 евро на час. Ние, освен програми в сферата на висшето образование в Япония, предлагаме и езикови вакансии в Япония. В град Кобе. Кобе е пристанищен град, близо до Осака и Киото, старата столица, в горе-долу в средата на южната част на големия остров. Сравнително модерен град, изцяло построен на ново след земетресението 95-та година, тъй като всичко се е срутило след това земетресение, всъщност построяват града наново и общия му вид е доста привлекателен. Това, което предлагаме като условия, пакетни цени, предлагаме курсове от 2 до 8 седмици. 2 седмици струват 230 хиляди иени. 8 седмици 722 хиляди иени. Разбира се, всичко помежду 3, 4, 6 седмици също предлагаме. Ако някой от вас се интересува, сте добре дошли да се запишете за час с нашия консултант за езиковите вакансии. Тя ще ви ориентира по-добре. Иначе сме на разположение да ви консултираме за висше образование, каквито програми ви интересуват, сме на линия да ви потърсим и да ви намерим не само програмите, но и цялата информация, която ви е необходима като условия, срокове за кандидатстване, финансова страна на нещата и така нататък. Благодаря за вниманието. Това са нашите координати. Ако искате, можете да си сканирате QR-кода или да си направите скриншот. Ще се радваме да ви бъдем от помощ. Бела. Много благодаря, Яна. Вече имаме и първи въпрос. Алексия ни пита как се търси почасова работа, дали на място или чрез някаква организация. И има още един въпрос и за преподаването, дали става дума за частни уроци или за такива в училище и съответно как се съчетава с лекциите в университета. Така, от първия въпрос да започнем. Почасова работа може да си търсите от уста на уста, т.е. познати, които работят нещо, могат да ви запознаят с потенциален работодател, но можете също така да отидете и в агенция по заетостта. Разбира се, тъй като вие сте студент, идеята е, че можете да кандидатствате само за такива, за почасови длъжности. Съответно няма да имате трудов договор. Договорът ви ще бъде на хонорар, както бихме казали на български. Иначе за преподаването на английски по-скоро става дума за частни уроци или не толкова частни уроци one-on-one,
или само с един ученик. В много случаи става дума по-скоро за преподаване в частни езикови школи. Кайла се казват. Ей от английски, Кайла разговор. Школи за за разговор на английски. Те си набират ежегодно и постоянно са в търсене на нови и нови учители, които да могат да отговорят на нуждите, на търсенето. Тъй като в японските училища английски не се учи както трябва, те не се учат да говорят, учат се да четат и да пишат, нищо повече. И всъщност този компонент от образованието по английски е изнесен извън официалните училища. Изнесен е изцяло на частния пазар, на пазара на частните школи. И тези школи рекрутират потенциални учители по английски, независимо, че не сте native speaker. Просто ще ви предложат по-ниска заплата, защото нямате британски или американски паспорт. Но търсене на учители по английски винаги има. Пак казвам, също като търсенето на друга работа, почасова, пак може да стане и чрез познати. Аз, например, на времето чух от един мой познат със студент австралиец в университета, че в неговата частна школа си търся друг учител, кандидатствах и ме приеха. Но в други случаи имам познати, които на времето кандидатстваха чрез recruiting agencies, чрез агенции, които набират съвсем официално чужденци. Така че начини има различни и за преподаването на английски, и за другата работа, независимо каква е тя. За тези от вас, които са се ориентирали към компютърните науки, мога да кажа, че там нещата са не особено регламентирани, в смисъл, че ако искате да работите по специалността, т.е. да използвате уменията и знанията, които вече имате в сферата, без да имате официална диплома, нещата са малко по-ограничени, отколкото тук в Европа. В смисъл, в повечето случаи работодателите, за да ви назначат на договор, естествено ще искат диплома, но тъй като вие така или иначе не се предполага да работите на трудов договор, а само почасово, ще е малко по-неофициално, но също има вариант за компютърните експерти да си намерят почасова работа, която е доста по-добре платена от разнасянето на пици, примерно. Много благодаря. Йосиф също ни пита нещо във връзка с работата. Като студенти имаме ли право да работим онлайн на стандартен работен договор за чуждестранни компании? Никой няма да ви проверява. В смисъл, ако работите примерно за българска компания онлайн и ходите на училище в Япония, никой в Япония няма да знае, стига да не се успивате за час. Така че не бих се притеснявала за това. Единственото ми притеснение би било дали ще се справяте с натоварването в училище, защото все пак в зависимост от програмата, особено ако става въпрос за инженерна програма или изобщо за точни науки, там има доста работа в кампуса, в лаборатория, т.е. трябва да сте там присъствено, да участвате в експерименти, да участвате в практически занятия. Примерно, ако учите психология, това можете да си го четете и в къщи. Учебника можете да го четете и в къщи. Но в случаите, когато се учат точни науки и изобщо дисциплини, които изискват присъствие на място, особено в лабораторни условия, просто няма как да ги избегнете тези присъствени часове и нали, по това време да сте си вкъщи и да работите за българска компания. Друго нещо, което се сещам да отбележа тук е, че всъщност, поне в моя случай, но доколкото си спомням и мои познати в други университети, са споделяли, че голяма част от оценката за даден предмет всъщност е базирана на присъствие. И в такъв смисъл не бих казала, че е вариант да отсъствате от училище твърде много, защото това се забелязва и това ви смъква оценката.
Дори да се представите, на мен ми се е случило. Аз на изпит по френски съм издържала с 100 от 100, но оценката ми пак беше тройка, защото просто бях отсъствала от половината часове. Така че бъдете готови да присъствате или да измислите начин някой друг да ви подписва по списъците, присъствените списъци, но това общо взето не винаги е вариант. Да, всеки трябва да помисли как да съчетава работата с следването, тъй като все пак по-важен е университета. Георги ни пита, има ли сайт, в който може да провери рейтингите на университетите? Сайтовете, тези световните класации, които включват университети от цял свят, обикновено са менажирани от организации, които са базирани в Щатите, в Великобритания, общо в англоязичните държави. И като такива имат уклон към университетите, които са в тези държави. Още повече, за да се участва в такива класации, самия университет трябва да си плати такса участие. И в такъв смисъл може да се каже, че университет, който може да е много добър, обаче не е бюджетирал достатъчно средства за да участва в класацията, може да изпадне от дадената класация или просто да е на по-ниско ниво, защото тези класации всъщност не са напълно обективни, не са напълно неутрални, хайде така да го кажем. За да си включен в класациите, обикновено трябва да се плаща такса на хората, които съставят тези класации. Но разбира се, в интернет можете много лесно да проверите класация, World Ranking, World Top 500 или каквото решите. Но винаги гледайте да зададете съответната специалност. Защото в много случаи, дори и най-реномираните университети не винаги са добри във всичките науки, които предлагат. Някои от техните програми са по-добри, други не чак толкова. Така че е хубаво винаги да търсите според съответната дисциплина, която ви интересува. Имаме въпроси от Петър Петков. Споделихте, че сте спечелили МЕХТ. Трудно ли беше преодоляването на изпитите и как се подготвихте успешно за тях? И след това още един въпрос, отново свързан с почасовата работа. Дали има перспектива за намирането на такава с немски език, освен с английски? Добре, хайде да започна тогава от почасовата работа, защото това е по-краткия отговор. Да, с немски можете, всъщност вие даже бихте били в привилегировано положение, защото предлагате един малко по-екзотичен език. Английския всеки чужденец го говори. За да е отишъл в Япония, някакъв английски все трябва да говори. Докато немския е език, който определено се търси, особено сред кандидат-студенти, японски кандидат-студенти, които се стремят да отидат да учат в Германия или Австрия. Имат доста такива, повярвайте ми. Така че имате шанс да си намерите и даже бих казала, че има вероятност даже и да е по-високо платена тази работа, преподаването на немски, от преподаването на английски. Толкова по въпроса за преподаването на немски. Иначе за другия въпрос, тъй като аз кандидатствах за стипендията на МЕКСТ преди 25 години, когато условията бяха различни, тогава нямаше изпит по японски език. Тогава изпитите, които аз държах, бяха по математика и то лесната математика, защото исках да кандидатствам за социална наука, международни отношения, английски и обща култура, световна история. Това ми бяха всичките 3 изпита. Хората, които кандидатстваха за точни науки, за инженерни специалности, държаха изпит по трудната математика, физика, химия и пак английски, разбира се. Изпита по английски за тази стипендия е доста лесен, бих казала на ниво B2, тъй като на времето малко преди да се явя на изпитите за японската стипендия бях държала и TOEFL. Стори ми се, че японския изпит по английски беше по-лесен от TOEFL. Иначе математиката, макар че беше лесната математика, а пък аз бях
в паралелка с засилено изучаване на математика в гимназията. Въпреки това математиката ме озори. И макар, че в крайна сметка се оказа, че бях изкарала най-високия резултат по математика, пак не им беше достатъчен. Пак бях под прага за достатъчно добра оценка, но както и да е, просто представителите на Министерството на Японското Министерство на образованието просто се бяха примирили, че в България по това време поне нивото на математиката не е достатъчно добро. Така че всички тези кандидати, които се бяхме класирали първите 15 от 110 ли колко бяхме кандидати, макар че по математика не се бяхме представили достатъчно добре по техните стандарти, все пак ни извикаха на интервю. Подготовка, честно казано, не съм правила никаква, просто това, което бях учила в училище, аз бях паралелка с засилено изучаване на английски и математика и съответно това, което бях учила в тези часове допълнителни, това ми послужи да се справя на изпитите на Момбушо, на МЕКСТ. Изпита по обща култура, световна история, това е наистина, няма как да се подготви човек, ако я няма тази обща култура. Общо взето това, което се учи в часовете по история в българските училища, не е достатъчно. Трябва и да се чете допълнително. Но всичко това е сравнително по-лесно за подготовка. Това, което би ме притеснило сега, тъй като вече има изпит по японски, е позицията, в която са поставени всички кандидати, които не са учили японски в училище. Защото реално нивото, което изискват, не се изисква, но се очаква, за да покриете някакво ниво, за да имате шанс да се класирате всъщност за интервю. Нивото, което се очаква е около N3. Те са 5 японски нива, 5 на техния изпит по японски. N3 съответства на европейското B1. Тоест, трябва да имате едно средно ниво по японски, за да имате шанс да се класирате наравно с учениците от 18-то СОУ, от 138 СОУ и изобщо всички тези кандидати, които на гимназиално ниво са учили японски. Така че моето кандидатстване на времето беше много по-лесно от това, което е в момента. Още повече тогава, тъй като България все още не беше член на Европейския съюз, беше третирана като развиваща се държава и бяха отпускани бройки стипендии от порядъка на 10-12 на година за бакалавърски степени, 10-15 за магистърски. Сега бройката, доколкото разбираме, е по-скоро от порядъка на 2-3-4 на година за бакалавърските стипендии, пак 2-3-4 за магистърски. Тоест, възможността да реално да спечелите тази стипендия тук от България, без да сте кандидатствали за университет, първо да кандидатствате за стипендията, пък после за университет там на място, е доста по-малка, отколкото на времето беше. Но за сметка на това, всички тези програми, които се предлагат на английски в японски университети, особено в държавните японски университети, и те си вървят с държавна стипендия. Тази държавна стипендия е същата де-факто, но просто процесът на кандидатстване е различен. Ако кандидатствате за дадената програма, тогава успоредно с това кандидатствате и за стипендия. И де-факто няма нужда да карате една допълнителна година, каквато карах аз на времето, преди да се кандидатства за самата програма в Същинския университет. Тоест, цялата процедура е сравнително по-улеснена. И затова всъщност, именно защото се кандидатства и за програма, и за стипендия, затова периода на кандидатстване е изтеглен толкова рано. За учебната година, която започва септември-октомври, кандидатстването може да започне още ноември на предната година. Не знам дали отговорих. Ако има допълнителни въпроси за доуточняване, моля.
Имаме въпрос точно във връзка с интервюто. Какви съвети би дала за успешно справяне с интервюто? Аз мисля, че ти всъщност покри по-голямата част от този въпрос. Ако се сещаш още нещо, може да Да. добавиш. За интервюто си спомням, че бях върло неподготвена, защото ми беше първото интервю в живота. Бях на 18 и нямах никакъв житейски опит, те искаха да са сигурни, че човека пред тях ще се справи в една нова непозната среда с радикално различна култура. Спомням си, че след изпита аз бях на първо място сред колко 110 кандидата на базата на успеха от трите изпита. Но след интервюто паднах на пето място, защото явно на интервюто не се справих добре, много бях притеснена. Те искаха да видят, че човека срещу тях а, има данни да се справи да се справя с предизвикателства, с нови ситуации и така нататък. И явно прецениха, че аз съм малко по-свита и притеснителна и може би няма да се справя толкова добре. В крайна сметка се справих, напукна всичко, но това, което мога да дам като съвет за интервюто е да се подготвите, да си направите няколко репетиции с ваши близки познати, а и не толкова близки и познати. Може да ангажирате ваши учители, да ви задават всякакви въпроси, най-вече неочаквани. Идеята е да демонстрирате, че се владеете, че се справяте, че че имате контрол над ситуацията, пазите самообладание и имате потенциала да измислите решение за всяка една ситуация, всеки един нов казус, който ви се зададе. По принцип, това са правила, които важат за всякакви интервюта, не само в Япония, и за европейски университети, разбира се. Идеята на това интервю е да ви опознае като човек, начина по който мислите, нагласите ви към света, доколко сте отворен към чужди култури, доколко имате нагласата да се справяте с предизвикателства, доколко изобщо сте оправен. Психическа издържливост също е нещо, което бих казала, че е много важно да се демонстрира. Имаме един много интересен въпрос. В университетите учи ли се задължително японски език? В много от тези, да не кажа във всички тези университети, които предлагат програми на английски, успоредно с това се предлагат безплатни часове по японски. Идеята е да го научите този език за 4 години, за да можете да останете да работите там. На тях това им е целта. Особено, особено в тези инженерните програми, общо взето приоритетните сфери, тези, които са важни за японското правителство, за японската държава. Като цяло, правилото за тези програми е да се предостави възможност на чуждестранните студенти да научат японски, докато учат на английски основната си програма, за да може да кандидатстват за работа в Япония и да останат да работят там. Така че не се притеснявайте, ще го научите японски, стига да искате. Имаме въпроси за магистърските програми. Можеш ли малко повече за тях да ни споделиш? Върху какво се фокусират? Дали върху изследователската дейност или по-скоро са практически ориентирани? И какви са цените в държавните спрямо частните университети? Да, аз не споменах таксите в държавните и частните. Значи в държавните, независимо дали става въпрос за бакалавърска, магистърска или докторска програма, таксата е фиксирана на 535 хиляди йени, което ще рече нещо като 3400 евро на година. Първата година има една такса enrollment fee, такса записване, която се плаща еднократно. Тя е от порядъка на 1000 до към 1800 евро. Плащате веднъж и забравяте след това. Това е положението в държавните университети. Тоест, бих казала, че дори без стипендия пак е сравнително поносимо на фона на частни университети, не само в Япония, но и дори в Европа. Колкото до частните университети, таксите са поне два пъти нагоре, т.е. поне 6-7 хиляди евро и нагоре. Бих казала в повечето случаи от порядъка на между 10 и 15 хиляди.
И за тях в повечето случаи, както казах, стипендиите се отпускат от страна на самия университет или на други частни организации, не са централизирани, не се отпускат от Министерството на образованието и в повечето случаи са частични. Колкото до магистърските програми, честно казано, не мога да кажа върху какво се фокусират. Има толкова голямо разнообразие на магистърски програми на японски, на английски в Япония, че ще ми трябва още, може би, една цяла вечер да ви говоря за тях. Бих ви препоръчала, ако наистина се интересувате от нещо конкретно, ако вече знаете какво искате да учите на ниво магистър, просто да се свържете с нас и да си оговорите час за среща. Аз ще се радвам да помогна, на разположение съм. Общо взето трябва първо да знам вие какво искате да учите, за да ви потърся съответно подбор да ви направя на програми. Разбира се, има в сферата на бизнес, комуникации, международни отношения, технологии всякакви. Най-вече в сферата на технологиите има най-голямо разнообразие, но също и хуманитарни и социални науки. Така че това, което мога да кажа е, изборът е голям, просто трябва вие да знаете какво горе-долу искате. Спрямо това горе-долу аз мога да ви намеря подходяща програма или програми. Сега, вече какви са условията, какви изисквания имат за всяка една от програмите, какви са сроковете за кандидатстване, какви са таксите и така нататък, това вече е допълнително проучване от моя страна, което предстои от момента, в който си харесате програма. Не мога да обобщавам какви са условията и изискванията и сроковете за всички, защото всяка една си има специфични изисквания и срокове. В зависимост от това дали е в частен или държавен университет, разбира се, и таксата е различна. Така че не мога да кажа нищо общо. Това, което мога да кажа е, че изборът е наистина много голям. На ниво магистър има университети, които всъщност предлагат само магистърски и докторски програми, докато тези, които предлагат бакалавърски, са сравнително по-малко. Тоест, избора от магистърски и докторски всъщност е много по-голям, отколкото бакалавърските програми. Вече от вас зависи към коя дисциплина ще се ориентирате. В чата изпратих за улеснение също един към нашата форма за контакт, през която можете да си запазите среща, за да обсъдите вече и по-конкретни неща. Яна, може ли за програмата Liberal Arts да ни разкажеш малко повече? Имаме въпрос какви предмети включва тя. Значи, Liberal Arts не е набор от предмети. Liberal Arts е по-скоро формат, което значи, че просто ви дават възможност да учите набор от програми според това, което се предлага от съответния университет. Например, Liberal Arts програмата, която утре ще представим от 11 часа в Яманаши Гакуин, International College for Liberal Arts се казва самата програма. Там са включени 6 специалности, 6 majors. Едната е психология, другата е японистика, третата е изкуства, четвъртата е политология, петата е икономика, шестата е data science. Но това е само един конкретен пример. Тези дисциплини, тези науки в никакъв случай не може да се каже, че присъстват в всяка една друга Liberal Arts програма. Има Liberal Arts програми, които, например, в Токийския университет включват по-скоро науки, свързани с технологиите, опазване на околна среда, биология, етика, психология пак може да има. В никакъв случай не може да се каже, че едни и същи дисциплини присъстват във всички Liberal Arts програми. Зависи просто какъв е фокуса на дадената програма в дадения университет. Това е въпрос на избор за самия университет. Идеята е от този набор от дисциплини, които ви се предлагат, вие да си изберете, да кажем, 3 от 6, както е в случая с университета, който ще представим утре, и да се концентрирате върху тези 3, които са ви интересни на първо време. След това, примерно, в един момент, да кажем, в началото на трети курс, да си изберете от тези 3, които сте си избрали първоначално, да си изберете една, която да ви бъде основната специалност, а пък другите две да ви останат като
а, помощни. Както в американските университети има major and minor, в програмите, които са в този формат, Liberal Arts, имате възможност да си изберете major от всичките, от няколкото, които ви се предлагат първоначално, и minor като нали, второстепенна специалност от другите, които също сте си харесали първоначално. И отново във връзка с МЕХТ, Петър ни пита, кандидатът сам ли си избира университет или това се осъществява от страна на Министерството в Япония? Значи, не знам дали стана ясно, че всъщност има два начина за кандидатстване за тази стипендия. Начина, по който аз кандидатствах преди много години, беше първо се кандидатства за стипендия, като още от самото начало се заявява каква дисциплина искате да учите, но на този етап не сте си избрали университети. След това заминавате за Япония, първата година учите японски и някъде към декември месец, когато се падат третите изпити по японски, тогава ви дават формуляр да си попълните в кои университети искате да кандидатствате. Тоест избора си е ваш, но просто се случва на по-късен етап. Малко преди започването на същинската бакалавърска програма. Тоест, в края на подготвителната година си избирате, първоначално, преди да заминете за Япония, си избирате какво искате да учите, печелите стипендия, заминавате и след това към края на подготвителната година избирате вече конкретните университети и ви класират според резултатите от вашите от положените изпити. Първо, второ, трето, четвърто, пето желание. Аз, например, се класирах за второто си желание, защото успеха ми по японски не беше достатъчно добър. Докато ако кандидатствате за програми, тези програми на английски, за които аз ви говорих днес, можете директно да си кандидатствате не само за специалност, но и за конкретна програма в конкретен университет. И успоредно с това кандидатствате и за стипендия. Но в този случай няма да имате подготвителна година да учите японски, директно ви приемат в програмата, да кажем по строително инженерство, и успоредно с това си учите японски в рамките на 4 години на самата програма. И си получавате стипендия заедно с това. Просто това е другия начин да се кандидатства за тази стипендия. И всъщност разликата е, че начина, по който аз кандидатствах, там ставаше дума за програми изцяло на японски язик. Просто моята, тази, която аз си избрах, беше с 80% английски. Това беше голямо изключение на времето. Но и сега, ако кандидатствате за тази стипендия МЕКС чрез Фундация Свети Кирил и Методий и Японско посолство, де-факто вие кандидатствате за програми по-скоро на японски язик. Докато програмите, за които ви говорих днес, те са изцяло на английски и за тях, към тях, успоредно с кандидатстването за тях, можете да кандидатствате и за тази същата стипендия МЕКС, просто формата е различен. По различен начин се кандидатства и програмите едните са на японски, другите са на английски. За едните има подготвителна година по японски, за другите няма подготвителна година и така нататък. Ако все още не е ясно, сте добре дошли да ми се обадите, да ви консултирам индивидуално и да ви запозная с възможностите за програми на английски язик в Япония с тези стипендии. Имаме и още един кратък въпрос. Освен SAT, какви други стандартизирани тестове биха поискали? В повечето случаи става въпрос за американски изпити. SAT включва само математика и английски, но ако кандидатствате примерно за технологична специалност или инженерна специалност, обикновено ви искат и физика, понякога и химия, така че по-добре може би било да се държи ACT, Act, American, не беше American, American College Test, не съм сигурна как точно се превежда,
Ам, значи SAT е само математика, ACT включва математика, физика, химия, биология, всичките точни науки. Освен това се признават IB дипломи, European Baccalaureate дипломи, AP, т.е. американски дипломи, A-levels, т.е. британски дипломи и много други. За съжаление, българските дипломи не са сред признатите в Япония и затова всъщност на нас, българите, ни искат такъв стандартизиран тест, защото не са наясно ние всъщност като учим еди колко си часове по физика и математика, дали сме ги научили достатъчно добре. Просто не са наясно какво е нивото в България. Въпреки че има отделни университети в Япония, които вече са имали кандидати от България и приемат български дипломи без стандартизирани изпити, но това важи по-скоро за нетехнически специалности, за специалности, които не изискват математика и други точни науки. Но общо взето стандартизираните изпити са задължителни в случай, че се кандидатства за инженерна специалност, бизнес, математика, икономика, технологични специалности и така нататък. Там, където се изискват твърди науки, точни науки. Благодаря, Яна. Ами, тъй като напреднахме с времето и мисля, че успяхме да покрием и се надявам, че успяхме да покрием повечето въпроси, предлагаме ви да си запазите консултация при нас през нашия сайт, за да може вече с всеки един от вас индивидуално Яна да обсъди възможностите за следване в Япония. Много благодарим още веднъж за интереса и за това, че се включихте в вебинара и ви пожелаваме хубава вечер и до скоро.